Здравейте, приятели! Днес предлагам да направим бисквитки с извар. Тези бисквити са много приятни, защото са меки, много нежни, подхождат много и към кафето ви, и към чая. Особено много ги обичат децата, защото са много-много нежни, приятни и могат да ги хапват с кисело млекце. И така, трябва ми 230 грама захар. Слагам в захарта и едно пакетче ванилина захар. Слагам 50 мл прясно мляко, едно яйце. Прибавям също така 100 грама много меко краве масло и добавям 300 грама извара. За изварата искам да ви кажа, гледайте да е с хубаво качество изварата, да не е лепкава, а да е леко трошлива, влажна и много трябва да е прясна изварата. Обикновено рецептите много зависят от качеството на изварата. Аз много често ползвам изварата, която закупувам от Lidl. Там ми харесва изварата като качество и от руските магазини Березка. Разбъркваме добре всичко и сега добавям малко брашно. Общото количество на брашното е 500 грама. От тях добавям около половината, размесвам добре. След това трябва да добавим една чайна лъжичка сода, но я погасявам с две чайни лъжички ябълков оцет и тогава добавям в общата купа. Разбърквам отново и добавям останалото брашно в тестото. И сега вече на ръка може да примесите тестото, дълго няма нужда да месите, просто да съберете всичкото тесто в една топка. И така направеното тесто слагаме в една турбичка или увиваме в прозрачно домакинско фолио и прибираме в хладилника за около 1 час. След като престои 1 час тестото в хладилника, изваждаме го и сега набръшняваме леко работния плод и слагаме охладеното тесто върху набръшнената повърхност и започваме да го разточваме. Разточваме тестото с дебелина около 1 см и с помощта на чаша или с ето такъв резец за бисквитки изрязваме форми, каквито ни харесват за бисквитките. При мен е такава елипса формата. Нареждам изрязаните бисквитки върху хартия за печене. Фурната е включена вече да се нагрее на 180 градуса. Слагаме бисквитките в нагрятата фурна и печем 30-35 минутки, докато станат ето такива златисти нашите бисквитки. Това е, приятели, рецептата ми за днес и ако тя ви е харесала, аз ще оставя, както винаги, за вас всичките продукти и точните им количества долу в описанието към това видео, за да работите по-лесно с рецептата ми. А вас, приятели, каня ви отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и другите ми видеа, оставяйте вашите въпроси, коментари, лайкове. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Сега ви казвам до скоро, приятели, и до следващи вкусни рецепти отново заедно.